да се чувства малко спокоен след толкова добри и топли думи. Ние действително сме призвани да се молим за целия свят. Лошото е, че не го правим в такава степен, в каквато Бог изисква от нас. Четем за житията на светите, четем как те са апостоли, как са се молили непрестанно. При нас това е само едно напомняне колко ние сме се отдалечили от този техен подвиг. И единственото ни утешение, че за това наше състояние са предсказани светителци. Има много от тях, които предсказват, че действително към края на времената все повече ще опадне вярата. Не е случайно Господ Исус Христос казва, като дойде ще намерили вяра на земята. Защо го казва това? Казва го, защото именно всякакви вери ще има, но истинската вяра ще има ли православната вяра. Тази вяра, в която ние имаме щастието да сме възпитани, да имаме поне някакъв интерес, след като сте дошли на тази духовна беседа, за която ви благодаря сърдечно, така ще се отдели от вашето време, но значи имате интерес за духовно нещо. Това в нашия свят е най-оскъдното нещо, човек да има интерес към духовните неща. Сега, ако бяха рекламирали някакъв супер нов продукт, дали някакво техническо изобретение или нещо друго, несъмнено щяха да гръмнат с реклами навсякъде, колко е полезен и така нататък. Но ако човек иска да говори за вечността, ако човек иска да говори за нещо, което действително е ценно, то много по-малко ще са тези хора, които ще обърнат внимание. За съжаление, и когато самият Господ Исус Христос е бил на земята, така се е получило, че не само, че не всички са го разправили, но дори нашите събратя по кръв и плът са го разпънали. Тоест, света, както са казали и както Свети Йоан Богослов казва в своето първо послание, светът е жив в зло. А пък Свети Исак ще ни казва, че светът всъщност това са нашите страсти. Светът това не са точно хората. Светът, нали, в този смисъл, в който говори Свети Йоан Богослов, това са нашите страсти. Аз пожелах да говоря за светостта и съвременното общество, защото си мисля, че това е едно добро напомняне, да не виждаме само злободневни страсти, клюки, всякакви скандали, които ни заобикалят и които някакси несъзнателно и неволно ние потъваме. Ние потъваме в това, каквото ни се казва по новините, за проблеми там, за проблеми тук, но нашия най-голям проблем лежи в собственото ни сърце. Ако ние в това наше сърце се опитаме да го докоснем и това наше сърце да го върнем към Господа, то автоматично всички останали проблеми ще бъдат решени. Защото какво казва Господ? Казва, търсете първо Царството небесно и всичко останало ще ви се предаде. Преди малко една благочестива жена така ми зададе въпроса, нали, защо съм избрал тази тема. Аз си мисля, че това е точно това напомняне, да търсим преди всичко Царството небесно и всичко останало. Какво е това всичко останало? Това, от което имаме нужда, това, за което сега ни заливат, нали, че сме бедни, че имаме нужда от по-добър живот и така нататък, но Господ го обещава. Той казва, всичко останало ще ви се предаде. Но ако какво? Ако първо търсим Царството небесно, сега търсим всичко останало и ако може някъде накрая да потърсим Царството небесно, така не става. Това не е начинът, по който Господ иска да организираме живота си. По темата за светостта бих казал, че тя е несъмнено свързана с темата и за кръщението. Защото в началото на светостта лежи преди всичко вярата и кръщението. Господ казва, който вярва и се кръсти, ще бъде спасен, а който не повярва, ще бъде осъден. Не случайно в цялото новозаветно писание за святи хора се говори като за кръстените хора. Ако забележите и в посланието на Светия апостол Павел, за свят се говори за този, който е кръстен. И това е всъщност изначалното значение на думата свят. Това, което е в Новия Завет, е именно това значение. Значи, свят човек се нарича преди всичко онзи, който е осветен в Христа Исуса, както казва Светия апостол Павел. Или всички, които в Христа се кръстите и Христа се облякохте. Това учение не е само в Новия Завет лежи, но това го казват и всички светилци, че началото на нашето освещение всъщност е кръщението. Например, Свети Григорий Богослов също казва, ти имаш младенец, не давай времето да усили повредата, нека бъде осветен в младенчеството и от младени да бъдеш осветен на духа. А Свети Йоан Златоуст говори, излизайки от този купол, човек не само става чист, но свят и праведен, защото апостол ще казва, не само се умихте, но и се оправдахте и се осветихте. Кръщението не е просто ни отпуска греховете, не е просто ни очиства от беззаконията, но тъй като че наново сме се родили, защото то наново ни преобразува. Някакси беше символично, че точно преди да влезем на тази беседа имаше едно кръщение. Защо кръщението е толкова важно? Кръщението е важно, защото в този момент човека, който се кръсти, той преодолява смъртта. Това става по един мистичен, много реален начин, както казват и всички светилци, че с това трикратно потапяне, всъщност ние мистично преживяваме тридневното успение на Христос в гроба, т.е. неговата смърт и неговото възкресение.
Не случайно има толкова много чудеса, които са с младенци, които са се кръстили, които са били кръстени и след това са се освободили от някакви болестни дъзи. Аз имах един приятел, той сега е известен от отецника Нор в Кигнийския манастир, който ми каза, че той е бил кръщение на 19-20 годишен е бил. И той казва, аз бях толкова болен и нали, просто не можех дори да си стоя с свеща в ръката, просто трепеех целия. В момента, казва, в който се кръстих, аз усетих изведнъж, че аз съм моментално изцелен от цялата моя физическа немощ. И това, разбира се, не е само за него валидно. Примерно един отец Михаил от село Рила, който после става свирихимит Макари, който е живял в така трудното време на комунизма. При него е имало такъв случай, че той е бил в голям конфликт с кмета на село Рила и нали, главно заради вярата, защото кмета, знаете, е комунист, пък свещеник вярващ. И така е станало, че този кмет е имал голям проблем. И родило му се дете, което, когато са отишли в болницата, лекарите казват, ние нищо не можем да направим. Това дете е обречено. По-добре си го вземете вкъщи, ние нищо не можем да направим, не можем да поемем никаква отговорност. И тогава съпругата на този кмет, оставайки като единствено прибежище вярата, натискат звънеца на свещеника и се скриват. Остават само детенцето от 5, защото не искат никой да ги види със свещеника. Нали? По време на комунизма, ако ти види някой свещеник, но основно пък кмет може да си отиде. Човешкият страх е бил силен. Не е страхът пред Бога, страхът от човеците. И свещеника, разбира се, отива, вижда детенцето и той разбира за какво става дума. За него пише, че по време на това кръщение, казва самия отец Михаил, много 100 кг трупи самия, той е лежал в Белене, бил е канара човек, много здрав. Много стотици килограми тежък това е минал през ръцете му, но такава борба, докато кръсти това дете, той не е преживявал. И след като го е кръстил детето, не само оживяло, той е напълно оздравял. Това какво иде да кажа, че действително преди кръщението на дори на детето, всъщност в него може да се гнездат и нечисти сили и всякакви и телесни и душевни болести. В момента на кръщението Господ го доказва това и с чудеса, че това е едно оживяване на човешката душа. Разбира се, не всеки има това преживяване, че непременно не трябва да оздравее от каквато и болест да бъде налегнат, но има и такива случаи, които пък да ви доказват, че Бог върши чудеса. Бог върши чудеса и преди е вършил, и сега върши. Но, пак казвам, трябва да има очите да ги виждаме. Защото, както Господ е бил пред хората и не всички са разбирали, че това е Божият Син и Бог, така и сега много пъти Бог ни така показва нещо, на което да обърнем внимание, а ние си затваряме очите. И си затваряме очите, защото просто толкова ни позволява духовното състояние. До там страстите са ни завладели, че ние не можем да видим истина. Не всякога я виждаме. Трябва да кажем за това кръщение и за тази победа на смъртта, че тя е нещо уникално. Няма я в индуизма, будизма, във всички световни религии няма тази победа на смъртта и в християна също. Защо трябва да кажем, че това е толкова важно? Ами сега много хора казват, аз вярвам в прераждането, но съм и християнин. Аз си вярвам в Христос, ама вярвам в прераждането. Ами няма как това да е вярно. Ти ли си християнин или не си? Няма нещо средно. Значи прераждането, защо казвам, че е несъвместимо с християнството? Ами за прераждането, дали Христос е дошъл или не, няма никакво значение. Те хората, нали, според тях се прераждат, няма победа над смъртта, има една нирвана в учението им, което дали Христос е дошъл или не е дошъл, за тях няма никакво значение. Те си казват по тяхно. Тоест, прераждането, реално погледнато, от тяхна гледна точка, Христос е един нравствен учител. Това не е Бог, който побеждава смъртта, не е Богочовекът. Не е Богочовекът, който дарява безсмъртие на хората. За тях това е един нравствен учител, който нали казва, правете добро, правете, но за християн какво е най-важно? За християн е най-важното да се облечем в Христос и обличайки се в Христос, той автоматично се облича в този, който е победил смъртта. При нас не е най-важното учението на Христос, защото и пророците са поговорили за нравственост. Апостолите също са могли да поговорят за нравственост. Но този, който побеждава смъртта е един, и това е Христос. Ние това трябва да го разбираме. Че Христос не е просто един нравствен учител, разбира се, той не учи на нравственост. Няма как ние да се освещаваме без да сме добри, нравствени и морални. Но на първо място, пак казвам, е благодатта, която ни дава светото кръщение. И за същото важи и за исляма. Разбира се, там също няма победа на смъртта.
За тях същото важи, че Христос е един от великите пророци там, нали, наравно с те го слагат с Авраам, с патриарсите и така нататък, но няма го това изпълнение, че това е Сина Божий, че това е Бог, който побеждава смъртта. И това трябва да ни е много ясно. Ето защо християнството, вярата в Христос и кръщението, това са уникални неща. И ние трябва да се радваме, че сме тези, които, нали, Бог ни е дал възможност, бидейки чрез Него, да победим смъртта. Ние това трябва да го помним. Слава Тебе, Боже, ние сме православни християни, кръстени сме православни, имаме възможност да се борим за вечността, имаме възможност да влезем в тази вечност. И пак повтарям, думите на Господ са ясни. Който се кръсти, който повярва и се кръсти, ще бъде спасен, който не повярва, ще бъде осъден. Ето и светия Ерм, апостолски мъж, съвсем ясно пише за таинството на светото кръщение. Докато приеме името на Сина Божий, човек е мъртъв, но щом приеме този печат, той отхвърля мъртвостта и възприема живот. В този печат е водата, в нея хората влизат мъртви, а излизат в нея живи. Светия Ерм, знаете, това е апостолски мъж, на който светия апостол Павел е писал, който е бил по времето на светите апостоли. Т.е. това е древно учение, това е новозаветно учение, това е учението, което Светата православна църква пази до днес. Че докато човек не се кръсти, той е мъртъв за Бога. Сега какво отношение има това обаче към светостта, както ние разбираме? Т.е. че човек трябва да се стреми да стане свят и какво означава всъщност тази святост, която ние имаме предвид, когато кажем Свети Серафим Саровски светец, Свети Йоан Рилски светец или други хора са светци. Значи, кръщението е началото на светостта, но то не е тази святост, за която иде реч в тази беседа. В началото на светото кръщение казват светите отци, че благодатта е като едно малко пламъче. Обаче, в зависимост от живота на човека, това пламъче може или да се разрасне, т.е. ако човек живее добродетелно, то обхваща цялото тяло и душа на човека. И затова именно и почитаме след смъртта на светите и мощи, защото благодатта вече ги е осветила. Ние не почитаме просто едни човешки телеса, а това е осветени мощи именно заради благодатта. Заради благодатта, когато целуваме мощите на Светия Рилски, има много случаи на изцеления, от каквито и болести, примерно пише за един човек, че около цяло, целувано мощите на Светия Рилски, просто като знак на почитание, без да очаква някакво изцеление. Някой психолог, ако има тук между вас, ще каже, ама той си е внушил, нали, то според вярата му и станало така, но ако не беше си внушил. Напротив, човекът пише много ясно, че въобще не е очаквал нищо подобно. Светецът го е изцелил въпреки неговите, каквито и да са били очаквания. Просто той го е изцелил като удар. Мисълта ми е, че ако човек обаче живее благочестиво, вече разбрахме, благодатта почва да се разгаря в него и все повече да го хваща. Обаче ако пък човек не живее благочестиво, както много от съвременните християни са кръстени като малки, и никой не ги е наставлява. По принцип, ролята на кръстника е да наставлява човек във вярата и той като порасва, вече да го въвежда в църквата, вече самото дете, нали, почва да се запознава малко с молитвички, казва ги, с течение на възрастта вече то става църковен човек. Но това съвременните кръстници не го правят по една или друга причина. Свещениците са длъжни да изпитат, ако, нали, кръстника е вече иззрял човек, и той е длъжен да иззрял човек и да познава добре вярата и да е църковен, те са длъжни да искат кръстника да е вярваш и да църковен човек. Не просто приятел на семейството. Обикновено кръстника е някой приятел на семейството, но дали вярваш, дали не вярваш, няма значение. Той е, нали, приятел на семейството, ще от време на време се събира, се черпат. Не е това целта да бъдеш кръстник. Кръстник е нещо отговорно. Той трябва да доведе този млад човек или какъвто да е човек, той трябва да го доведе в църквата. Ако не си го изпълни това нещо, той ще отговаря пред Господа. И затова трябва просто много внимателно да се преценява, нали, когато човек се кръщава първо, той дали има истинска вяра. Ако, разбира се, е малко детенце, родителите да са така добри, да се постарат да намерят вярващ кръстник, а не просто приятел на семейство. По отношение на благодатта, общо взето най-точно според мен е изразило учението за благодатта и за светостта като цел на човешкия живот Свети Серафим Саровски. Когато Николай Мотовилов го пита каква е целта на човешкия живот, нали, дали добродетели, той питал много свещеници, но пише, че той не е бил удовлетворен от техния отговор. И той задава този въпрос на Свети Серафим Саровски. Може би мнозина от вас са чели тази книга, ако не, съветвам ви да я прочетете, това е чудна книга. Но там пише точно това нещо, че Свети Серафим Саровски казва, че всяка добродетел, когато човек извършва, е добра. Няма как да бъде нещо лошо. Но тя се прави именно с цел човек да придобива благодата на Светия Дух. И всеки от нас има, и от вас, има различни дарби, различни неща, които някакси Господ е вложил в него, и чрез тия дарби, които Бог е вложил, човек, нали, може да придобие
тази благодат. И той каза, това прилича на търговец. Човек, нали, в този момент прилича като търговец, който извършвайки някакъв добродетел, той трябва да очаква, нали, възмездие за това, и това възмездие е благодатта. И именно когато имаме това отношение към добродетели, че те са само средства, а не цяло. Много хора казват, нали, аз искам еди какво се да правя или друго да правя. Трябва да помня, че благодатта е тази, която ни спасява, тя ни преобразява. Всичко друго е на човешко ниво. Добродетелни хора има и между мюсюлманите, има между индуистите, големи аскети има, знаете там разни йоги и така нататък. Значи при тях има човешко усилие, обаче няма Божията благодат. И какъв е края на такъв живот? Където няма Божия благодат, няма обожение. Няма обожение на човешкото естество. Тоест всичко става на човешко ниво. Няма го спасение. Няма го преобразяването на човека. Няма нещо, което ни прехвърля от този земен свят в нематериалния, в нетленния свят. И това трябва много добре да го разбираме. И Свети Макарий Египетски не случайно казва, че когато човек умира, т.е. когато се разделя душа от тяло, казва, не друго ни спасява от тъмните сили, които ни чакат по пътя към вечността, към небето, казва, спасява ни Божията благодат. Ако човек е ограден от тази благодат, защото тогава това се вижда най-ясно, дали душата на човека просветлява от тази благодат или напротив тя е тъмна, защото човек не се е постарал това огънче да го разгори. И казва, в този момент това ще се види, че Божията благодат, тя ни спасява, тя ни огражда и тя ни проправя път към небето. Това трябва да го помним, че Божията благодат е важна и тя е нашия залог за спасение. Много е добре също да си спомням тази връзка и думите на Свети Йоан Лескишник, който казва, че има 3 степени на благодат. И е много интересно това е първата степен. Първата степен е когато човек вижда собственото си състояние. Това е много интересно, защото аз съм говорил с действително добродетелни хора, но невярващи, които казват, аз съм добър човек, нали, аз не вярвам Бога, но аз съм си добър човек, не крида, не убивам, нали, общо взето правя добро. Тези хора всъщност не са видели себе си. И затова именно Свети Йоан Лескишник казва, трябва преди всичко да видим собственото си състояние. Защото всеки човек, който вижда собственото си състояние, той в началото просто разбира колко се нуждае именно от Бога, от Божията благодат. Докато човек не е осъзнал колко е беден без Бога, той просто не вижда себе си реално. Той, нали, си е създал някаква представа, другите хора около него може да го ласкат, да, ти си добър човек, да, ти винаги помагаш и така нататък, ама за Бога не става въпрос. Именно за това казва Свети Йоан Лескишник, първата степен на благодатта, човек е реално да види собственото състояние. Втората степен е когато човек, виждайки това собствено състояние, вече почва да се бори. Нали, всеки си има някакви страсти. Много от тези страсти са вече станали пороци. Нали, сега, когато говорим за пороци, имаме предвид такова привикване, това прививане на страстта, което вече е много дълбоко. И когато вече е порочно състояние, тогава вече са необходими много повече усилия. И вече накрая третото състояние на благодата е когато човек почва, вече се очиства, нали, след дългогодишни борби, след дългогодишни усилия, с Божия помощ, човек вече почва да се преобразява. И именно не, че сам се преобразява, тя Божията благодат го преобразява. Затова виждаме светците, че са прозорливи, че вършат чудеса, че знаят какво ще стане след години. Значи, това не те от себе си и те, затова, когато стане изцеление, някой им каже, благодаря ти, Отче Свети, нали, всичко стана както, нали, ти си велик човек. Той казва, не, това Божията благодат, нали, на Бога да благодариш. Няма нито един светец, който да е приписал каквото да е изцеление на себе си. Няма да го видите това никъде. Където и ще, каквото и ще да прочетете, когато му благодарят на светец, нали, за това какво е направил, той казва, Господ, нали, да благодарите на Господа. И това е много важно да го разберем също и преди малко отец Николай говореше за тези окултни лечители, екстрасенси и всякакви хора, които всъщност невидимо те ограбват душата на човека. Именно защото не придърпват към Господа, те не се опитват тази душа да нахождат към вечността, те дърпват към себе си. И съответно и заплащането е към тях самите повечето от тези екстрасенси, те си искат заплащане. Защо? Приписват всичко на себе си, съответно те самите са голяма заблуда и човек, който се докосне от тях, това е като една невидима верига, която ги свързва непременно с този тъмен свят на падналите сили. Много от нас съвременните хора ще кажат, какви паднали сили, нали, тук нали, няма такива неща, да измислици на поповете или нещо да ни плашат. Не е така. Не е така. Аз мога да ви кажа за една жена в Йерусалим, когато бях, когато
в един момент ми се обажда и казва: отче, нали, няма какво да правя, изведнъж се парализирах. И казва: нищо не мога да направя. Единственото, което, понеже телефона беше много близо до мен, успях да се наведа и да се обадя. И вика: това ми е за първ път в живота. И то, откакто почнал да живее благочестиво. Тя почна да се моли повече и така нататък. И вика: в ужас съм, защото съм парализиран и нищо не мога да направя. И в този момент просто така си помислих, че единствено Бог е този, който може да й помогне, и прочетах една молитвичка от темника, тя е за освобождаване от зли сили. В момента, докато съм е чел, тази жена казва, че някаква черна пяна почнала да се отделя от нея и след половин час тя беше напълно нормално. Ами това за човека, който научи да види, е явно, че нападение на тъмни сили, което Божията сила, нали, е освободила тази жена от тъмни сили. От това демонско нападение. Имаше една пък друга жена, която я видя как се гърчи в гроба Господен. Тя не може да се приближи до гроба Господен в Иерусалим. Просто приближавайки се, изведнъж почваше да се гърчи по странен начин. И при нея вече по-трудно положение, тя и до сега има проблеми, но просто се вижда как тъмните сили не остава човек да се приближи до светинята. Подобно на Ванга. В Божия Масир, 1994 година, аз това съм го описал в книгата си, един приятел на Събратска манастир, Борислав Оклон си казва, бидейки послушник по това време, казва: аз, нали, беше ми ясно, че с Ванга нещата не са чисти, но иска да си го изясня за себе си. И казва: опитахме се, нали, с един мой приятел да кажем: Павло, Ванга, да се поклониш на чудотворната икона на Пресвета Богородица. Нали, тук всички идват да се помолят и на тебе сигурно е добре да направиш това нещо. И тя казва: не, сега съм умрена. И той настоял, защото виждал, че нещо не е наред. Вика: тук сме двама, ще придигаме, ти до тук си до час, не искаш да се поклониш на иконата. И взели да я вдигат. И така, ама вече той каза така, взе да крещи с ужасен глас, че вика: аз и саках да го разказвам на стръхвам. Силата ки ме остави, силата ки ме остави. И коя е тази сила, която ще оставя, че се поклониш на Пресвета Богородица? Коя е тази сила? Нали, тия сили, дето тя написана в главата. Ами аз това са тъмните сили. Само тъмните сили, те се страхуват от Пресвета Богородица, страхуват се от кръста, страхуват се от всяко божествено действие, от Божията благодат се страхуват от Бога и от свети. Мисълта ми е, че има ги тези тъмни сили и ние трябва да сме много така внимателни, да се молим на Господа, не да се страхуваме от тях. В Светото Евангелие има настояние да се страхуваме от Бога. От Бога да се страхуваме, а Бог беше силен да ни запази от всяко зло. Видимо, невидимо, нали, ние се молим и в вечерните молитви, но нека това да имаме, да се страхуваме от Бога, не от планината. Да се страхуваме да не оскърбим Бога с нашите действия. Като цяло може да се каже, че това разбиране за светостта и въобще светостта може да се намира в православната църква. В римокатолическото разбиране, благодатта се разбира не като онтологическа или нещо същностно за хората, а като нравствена характеристика. Там за сега човек се нарича добродетелен човек. Но не е това разбирането на православната църква. Много добре това трябва да го разбираме, че благодата, разбирането за благодат и самата благодат се менят в православната църква. Поради това, че римокатолиците са отпаднали още 10 века назад, 1954 година, поради това не само самата благодат, но и разбирането за благодата като за нещо всъщност и важно, то е постепенно изчезнало. Какво да говорим за протестантизма, където пък въобще няма истинско разбиране за святост и за благодат съответно. По се говори, там се говори, нали, главно за нас и благодетели. Там се смята, че в момента, в който ти си кръстиш, вече ти си осветен, и след като си осветен, вече си спасен. При тях кръсти си и вече си спасен. Какво ще правиш, няма значение. Тоест това вече противоречи на вековния опит на църква, където се вижда, че човек се бори за своето спасение. Господ какво казва? Насилници са Царството небесно. Какви са те насилници? Насилници срещу себе си. Не че да насилваме другите, да насилваме себе си. Да насилваме себе си в такъв смисъл, че да се борим с самите нас. Много пъти ние самите виждаме в нас колко противоречиви чувства, вълнения, мисли. Нещо ни се предлага добро да го извършим, а ние обаче искаме в този момент нещо друго, нали, да извършим, което не е толкова благогодно. Тоест има една непрестанна борба. А пък най-голямата борба, която всеки монах и би казал истински християни би трябвало да усеща, това е борбата с помислите. Защото докато в делата ние горе-долу разбираме кое трябва да правим и кое ние по-често го правим, но в помислите е най-страшната борба, защото помислите те някой път възникват като буря и човек трябва действително някой път много така голям покров от Божията благодат, за да го освободи и да го освобождава от тези помисли. Тези помисли са за всякакви неща,
и тези помисли могат да са постоянно. И затова именно светител си казва, че най-голямата борба е всъщност борбата за чист ум и чисто сърце. Не е случайно Господ казва, че чистите по сърце ще видят Бога, а пък, за съжаление, ние сме много далеч от тази чистота. Моята продължението на темата беше за съвременното общество и то е ясно, което казва и отец Николай, и тази характеристика е вярна, споделя се от много съвременни духовници, от тези, които имат дори очи да видят малко по-надълбоко, че съвременният свят, за съжаление, се отдалечава от Господа. За съвременния свят може да му говориш за развлечения, може да му говориш за икономика, може да му говориш за политика, за всичко може да му говориш, но там, където стигнеш до малко по-духовно нещо и да му говориш за Бога, за вечността, тогава съвременният свят се отдръпва и не ще да слуша повече. И може да сложи клеймо, нали, това откачение, или фанатик, или какъвто и да е. Не случайно още, аз ви казах, още свети Йоан Богослов казва, че света лежи в зло. И света лежи в зло именно заради това, че е по-силно го отегли греха. Значи едно дете, за да се научи да прави добро, родителите трябва много усилия да положат. Обаче оставете го така без надзор, ще видите след 10 или 15 години какъв хулиган може да излезе от него. Значи злото просто без усилия то се прибива, дали от средата, в която живее, но това е, разбира се, силата на първородния грях и силата на нашето опаднало състояние. И затова именно казвам, ако човек не полага усилия, ако не полага усилия за себе и за своите деца, за тези, които са около него, резултата няма да е добър. Аз бих казал, че е добре да знаем в какво време живее съвременното общество и съвременният човек. Много са интересни някои предсказания, които не са толкова известни. Например, свети Йоан Златоуст казва, че в последните времена мъжете ще се приличат на жени, жените ще приличат на мъже, няма да могат да се различават толкова много. И като си помисли човек, то направо го вижда пред очите му как става това. Жените си стрижат късо, мъжете просто, като човек даже някакъв път аз съм си дал въпрос за това, действително мъж ли или жена, просто не можеш да разрешиш. Да не говорим пък за смяната на пола и други вече, които отиват към извращения, но това става като ежедневие, просто нещо, което все по-силно ще пристъпва. И той това го казва като един от признаците за последните времена. Свети Нил Мироточиви казва също много интересно нещо. Казва, в последните времена времето ще забърза своя ход. Годината ще тече като месец, месеца като седмица, седмица като ден. Ами сега не го ли виждаме това забързване на времето? Много хора, които въобще са далече от вярата и от църквата, го усещат това и са го споделили, че действително времето е забързал своя ход. Ето още едно предсказание, което може да ни така насочи къде точно живее, къде точно се намираме. Разбира се, тези последни времена означава, че ни остават един месец или 5 години или така нататък. Просто не означава, че трябва да бъдем много внимателни. Трябва да знаем, че времената са лукави, действително да бързаме да правим добро. Светия апостол Павел пък описва тази картина, която вие знаете, тя от неговите послания. И това знае, че в последните дни ще настанат усилни времена, защото човеците ще бъдат самолюбци, сребролюбци, самохвалци, горделиви, клоници, към родители непокорни. Забележете как действително съвременните младежи не са разположени към своите родители. Това е един много характерен белег за съвременността. Даже напротив това, закон го даже се залага, че ти на детето не мога да му кажеш кое е правилно и кое не е. Трябва да го оставиш, то само да се реши. Ами ти как ще го остави човек, който не е стигнал на съответната възраст, няма съответното разбиране, той да избере правилно. Това е само да го поставиш пред една дълбока пропаст и да му кажеш, ами ти се оправи сам, ти си имаш права, ти си дете, законът те защитава, сега се оправи. Или в някаква тъмна гора за обикновено бълце му кажеш, ами ти си, да, законът те защитава, оправи се. Не може така. Именно това е лошото, че съвременните закони вече тикат обществото то да се загуби почитанието към родителите, на младото поколение, към по-възрастното, към по-опитното, съответно към духовните отци. Сега, ако някой свещеник направи нещо лошо, на първа страница ви гарантирам, че ще има всякакви за цялата църква при това. Няма само този свещеник, ами тя църквата ни такава. Както каза отец Николай, няма да говорят за учението на църквата, че той е божествен идва от Господа, те ще говорят точно към слабостта на човек. Там ще обърна цялата земя. Ако някой път човек прави нещо добро, бъде пак гаранция, че почти никога няма на първа страница да излезе материал за него. Ами нататък отива, че всичко се фокусира върху лошото, фокусира се върху именно греховете и някакси се така очертава, че хората повече сега рекламират и обичат греха. На практика така се получава.
Аз мислих да ви нося една клеветническа статия за Зографска манастир, да видите там как са изобразени монасите от Зографска манастир, но няма да ви досаждам такива описания. Мисълта ми беше, че всичко добро, което може да се похули, то бива похубано. Не остава нищо добро, което да не се прави опит да се омаскарява, да се по някакъв начин унижава, принизява. За мен това е пак един такъв характерен критерий, че в момента трябва да имаш много ясно зрение, духовно зрение говоря, за да видите нещата както са. В момента понятията се объркват до някакъв немислима степен. И друг един от важните признаци, а лукави човеци и измамници ще напредват злото, като заблуждават и биват заблуждавани. Ами сега, вижте, цялата ревизия са направили за тия екстрасенси. За Дънов, вторият човек е там по важност най-великия българин. Ами това как може да се нарече, или пък там йоги, ако някакви има, четах някаква пак, че в неделя в София, нали, рекорд в Гинес, 350 там йоги се събрали и си правили асаните и това било рекорд в Гинес и ние трябва да сме много доволни от това нещо. Ами това е православна страна, ние трябва да се срамуваме, нали, че са намерили такива хора да участват в такова нещо. Ние се гордеем. Къде ни е нашето християнско светоусещане? Къде е то? То е някъде отишло вече много скрито, много... Може би трябва някакъв катаклизъм да ни изплати Господ, да се сетиме, че ние сме християни. Ето и още някои интересни въпроси на светителци за последните времена, защото аз мисля, че е добре да се знае, че ние живеем действително в последни времена. Свети Антоний Велики казва, всички хора ще поудеят и когато видят някой нормален, ще кажат, този луд, понеже не е като нас. Ами, забележете какво става в училището. Значи, там е нормално да си имаш приятелка или съответно, ако си момиче приятел, още като станеш на 14-15 години, казва нормално за самите ученици. Ако ти нямаш приятелка и не почнеш да живееш, нали, такъв живот, който на практика буден живот, ти просто се смяташ или че си... Те те подиграват, те те се сипват от подиграват. Нали, изказвате ненормален, но ти имаш психическо заболяване, ставаш аутсайдер още от, нали, тия години. Значи ти просто те натиска самата среда, те натиска ти да почне да вишиш в най-ранна детска възраст, никонека, докато преди 100 години, да речем, да кажа, че някой се е развел и че примерно жената е останала сама, това, нали, се считало как може, нали, един развод имал 1900 година. По статистика, един развод е имал 1900 година. Сега разводи са повече от вечака. Мисълта ми е, че в момента има именно точно това нещо, че самата среда някак си е много удобна и тя те предразполага да вършиш бяг още от най-рана детска възраст. Ами какво гледат съвременните деца по телевизията? И те или ще гледат как някой убива друг, и те затова и някой нали, даже четах пак наскоро, че някакво детенце така, то гледал по телевизията, че се убива. И рекол и то да опита и действително убило там свой връстник и там кой беше, но то точно възпитано от медиите. А какво да говорим вече за привикване към греха в най-различни форми. Не случайно Свети Козмай Калиски казва, ще настъпи време, когато казва във всеки ъгъл, нали, на къща ще има ще има дявол и дявол ще може да се виждат отгоре рогата. Тоест това говори за антенни телевизии, защото то не е на практика дявол, но той те учи на дяволски неща. Това е най-голямото училище за езически живот на практика. Много рядко в някоя телевизия ще видим нещо, което да е полезно за душата. Има, може би, такива неща, но повечето излизат неща, които скърняват, особено пък децата, които са не толкова защитени от разбиране. Свети Искирион, какво казва той? Той говори пак за това какво става в нашите времена. Той казва, нали, те го питат какво направихме ние очи. Той казва, ние изпълнихме Божите заповеди. Става въпрос за 4-5 век. У нас е от 4-5 век. И той без да лицемери, без лично да казва, аз нищо не направих, той казва, ние изпълнихме Божите заповеди. Казва, какво ще направят тези след нас? Вика, наполовина. А какво ще направят тези, които ще бъдат накрая? Вика, нищо няма да направят. Обаче, вика, върху тях ще дойде изпитание. И тези от тях, които останат верни в това изпитание, те ще бъдат по-велики от нас и от нашите отци. Мнозина тълкуват, че това изпитание е изпитанието във вярата. Не случайно Свети Марк Ефески, Свети Анатолий Отненски направо казва, радвай се, че ако ти доживееш до последните времена, защото тогава дори едното стоене във вярата, в православната вяра, ще ти бъде достатъчно без особени добродетели да се спасиш. Свети Марк Ефески също пък казва, ако отидем пред Божия съд,
И нямаме какво особено да предложим на Господа, нека му предложим поне нашата православна вяра. И това нека разбираме, че въпреки че така казват тези свети отци, но ние да пазим светата православна вяра не е толкова лесно, защото нещата са набързани. Ти не можеш да си живееш, нали, светски живот и смисъл, по светски живот разбирам живот в страстната, нали, да не зачиташ Божите заповеди, да не ходиш да не си в църкове и изведнъж да кажеш, аз пазя вярата. Значи пазенето на вярата е свързано с добродетели. Другият въпрос е, че тези свети отци имат предвид тези добродетели, което ние виждаме в житията на свети. Сега примерно пише там за един светец, че не ял по 3 дни, ял на четвъртия, непрекъснато се молил, не спал там, спал по 1 или 2 часа. Ами ние това като го четеме, ние съвременните монаси виждаме колко сме просто изключително далече от тях. И действително тези добродетели, които те са имали като любов към ближния и вече Господ ни дава и святост, ние сме далече от тях. Но поне нека да пазим православната вяра. Нека, въпреки всички изкушения, които идват, нали, те го наричат сега непрекъснато по телевизията, папата, Светия Отец. Какъв Свети Отец? Този Свети Отец, който всъщност се еретик. Ами нашите 26 мъченици, аз даже носих иконки сега на нашите 26 мъченици, ами те, да, точно именно за да не бъдат опростени с папата, те са приели мъченическа смърт. И Господ ги прославя. Как ги прославя? 1873 година, 500 години след техния подвиг за вярата, в момента, в който се празнува тяхната памет и се чете тяхното житие в Дене на Света гора, изведнъж силна светлина обхваща целия манастир и тя отива точно там, където е паметника на светите 26 мъченици. Стои там 5-10 минути и пише, че светлината е била толкова силна, че хората са могли да виждат даже най-древни предмети. Това е описано от много свидетели. Стои, за да покаже, че именно тези 26 мъченици са прави, достойни и прославени от Бога и след това тази светлина отива на небето. Ами ето едно божествено знамение. Защо ще го наричат сега Свети Отец? Какъв Свети Отец? Той е отпаднал от вярата. И ако някой посмее да го нарече еретик, веднага, нали, както дядо Николай Полевски, веднага, ама той е фанатик, той е такъв, то нещата трябва да се наричат с истинските имена. Ние не сме против самия човек, но сме против заблудата, когато се проповядва. Ние не сме против, нали, когато видиме там дали врачка била, дали не знам какво, не сме против самата врачка като човек, но сме против заблудите, които тя проповядва. Ние бихме желали тя да се обърне към Господа. Господ казва, че не иска смъртта на грешника, но да се обърне и бъде жив. Ние не искаме те да, нали, умират или там да са убивани и така, но не искаме те да не разпространяват тези заблуди. Аз затова и се обърнах, нали, към срещу Петър Дънов и неговото учение и срещу Ванга и нейните заблуди, защото техните заблуди остават в обществото и те са като една заразна болест. Тя обхваща все по-големи човешки умове сърца. Именно това е борбата, нашата борба. Тя не е против плът и кръв, нали, каза Светия апостол Павел, според поднебесните духове на злобата и според заблудите. Значи Бог е казал, аз съм пътят, истината и живота. А заблудата какво е? Значи заблудата е смърт. Именно това трябва да помним, че ние не сме против хората, какъвто и грешник да дойде към свещеник да се изповяда, свещеника е длъжен да го приеме. Но човека трябва да си кара. А къде виждаме покания в наши дни от, примерно, екстрасенси или врачки, обявяват се наследници на Ванга, там Петър Дънов това го величават. Трябва много добре да разбираме. Нашата борба не е срещу човека, тя е срещу заблудата. Свети Серафим Саровски казва също: обичай грешника, но мрази греха. Трябва да мразим греха. Като заключение бих искал да кажа, че какво да правим? Да се отчаяваме или да не се отчаяваме? В никакъв случай ние трябва да се радваме при всичко, че сме православни християни. Даже Светия апостол казва, винаги се радвайте. Обаче казва, винаги се радвайте и пак на верните. Значи верните трябва да се радват, винаги да се радват. И какво всъщност говорят думите на Откровение? Ами тъй като ли отписват картината на човечеството от началото до края на света. Неправедният нека върши още неправда, нечистият нека се още скверни. Праведният нека върши още правда, а светият нека се още осветява. Просто трябва да решиме кои от тези всичките сме ние. Ако сме праведни и искаме да бъдем праведни, нека да вършим делата на правдата. Ако искаме да бъдем светии, нека да вършим делата на светиите. Просто трябва да си дадем ясна сметка къде живеем, как живеем, кои сме ние. А за всичко това може да ни помогне само Божията благодат, както казвам. Защото ключа за разбирането на нашия земен живот и на нашето собствено сърце е именно Божията благодат. И не случайно последните думи от последната книга на Новия Завет са благодата на нашия Господ Иисус Христос да бъде с всички вас. Амин. Благодаря.